Не случайно наричат село Дивля Земенско бисерът на краището. То е едно китно селце с чудесен център, 31 улици и 35 разпръснати махали. Озовавайки се в него, ще забележите и красивата природа, и чистият въздух, и накацалите по хълмовете китни къщи. Разположено е в долината на река Струма, където са притоците й река Дивля и река Пенкьовска, въгъла на Трънска, Радомирска и Кюстендилска околии, в пазвите на красивите краишки възвишения. И ако трябва да опиша селото с няколко кратки изречения на мой приятел, може би ще го опиша като едно село с много стара, много дълга история, която все още има отпечатък върху съвременния облик на селото, но може би все повече върви към изгубването на тази история. Пътят води до центъра на селото, където с изненада се забелязва площад от градски тип, и то павиран. Площадът си има име – Съединение, отбелязано на специална за целта табела, същата каквато имат улиците и площадите на всеки един модерен град в света. Според местните легенди, съхранени и запазени от Иван Тасев в книгите му «Един кът от краището» и «Бисерът на краището», селото е възникнало близо до отдавна разрушеното и изоставено село Слатина. Село Слатина е било селище, което е възникнало при Първото българско царство още. Предполага се, че е заселено било с прабългари тук, като добри войници са били те, а славяните са били повечето по равнинните места. После това село е унищожено от турците напълно. Изгорено е заедно с черквата. Имало е черква и манастир. Унищожено и част от жителите, които са останали живи, са се изселили на място на днешния център на село Дивля. А произхода на името е свързано с природата. Тук, когато село Слатина е унищожено от турците, имота около Дивля е бил запустял, изоставен, и затова такъв имот вече се е наричал подивял имот или див имот. И цялата местност е била изоставена, такава пуста, но красива. И се свързва и с това, с старобългарската дума дивин. Разновидностите на старобългарската дума дивин са дивля, дивна и дива. Дивля е местно тук наречие и оттам вече идва произхода на името на Дивля, дивна местност или дивля местност. Това, което го отличава от другите села в краищата, че то много бързо израснало, защото то за бързо време е станало най-голямото село тук и средище община на всички села. А друго така от друга гледна точка няма различия от другите села. До средата на 30-те години на 20 век Дивля е едно село с динамично развиваща се индустриална мрежа. Към 1925 година селото вече е било голямо и прочуто, с около 2000 души население. И понеже земята тук е неплодородна, а земеделието недостатъчно, мъжете са били принудени да ходят на гурбет. Още с пукването на пролетта, те са се отправили в други градове и села из страната и света. Изживяли живота си по гурбет, мъжете в селото преобразяват целия стопански и културен живот на Дивля, донасяйки отвън градските порядки и развитие. Първите павьори в България са братята Милан и Иванко Божилови от село Дивля. Те са се научили от италианците да правят паваж. Заможните дивляни отварят дюкяни, магазини, кръчми. В Дивля са преброени 99 фирми, занимаващи се с различни услуги – занаячи, шивачи, саяджи, обущари, кюркчи, кожухари,
бръснари и много други. Останалите работят земеделска или друга работа. Във всяко отношение Дивля беше един малък център. Във всяко отношение така беше. И търговия, и занаяти, магазини, 13 кръчми, пълни. Друго, те пушкар е правил пушки и ремонт на пушки. От целия край са идвали при него. Венчо ковача, Цеко ковача. Селото разполага с 2 броя водни воденици, 2 тепавици, бакалница, кафенета. По-късно се появяват и 2 електрически мелници. В селото все още стои, за съжаление, разрушената мелница на Владо Тончин, един от най-богатите хора в селото, в чиято къща топло е посрещан и Владимир Димитров майстора. Владо Тончин е помагал на бедните и щедро ги дарявал с пари и провизии. Имало е и още една мелница, тази на Коте Божурин. Дараците на Владе Божурин. На това място хора от другите села на краище са идвали да влачат вълна. По цяла седмица са стояли. Икономическите интереси са довели и до направата на ресторанта и хотелски стаи над него, за да могат хората, които чакат ред за влачене на вълна, да има къде да нощуват. До самата къща е имало изкопан геран, който е осигурявал водата на заведението. За времето си, тераците на Владе Божурин са били едно от най-печелившите предприятия в краище. За да влачеха от целия край, от Трънския край, чак идваха да влачат вълната тук, да я правят на кадели, за да може да се изпреде и да се тъче след това. Домашно изтъкан плат, вълнен шаек. И този шаек трябва да се обработи допълнително, да се тепа. Валявицата, това е место, където водата тече и едни огромни чукове дървени, които удрят в плъта и тя се степва се плъта, защото преди това той е по-рехав, а тук в водата и ударите на тия огромни чукове го правят на плат да стане. Къщите по това време по нищо не отстъпват на къщите в големия град, с просторни, добре обзаведени стаи, с красиви арки и сводове, с поддържани и китни дворове. За дивляни се говори, че са били много хубаво облечени и мъжете, и жените. В селото е могло да се видят моми както в саи, така и в градско облекло. Майка ми като учителка винаги е била облечена изискано. Баща ми също. Дядо ми малко по-после, защото той е трудов човек, нали, постоянно с кравите се занимава, селско-стопанска работа, баба ми също домашка работа с преската пред нея. Кире шивача шиеше много хубаво. Изобщо при него можеше да се разчита на един хубаво ушит костюм. И мъжете и жените беха облечени хубаво. Сега и носията, и градското облекло беха застъпени, при положение, че имаше такива добри майстори. И може би точно дрехата е карала дивляни да говорят сякаш с особен маниер, деликатно, претенциозно, със самочувствие, сякаш са завършили най-елитният университет в света. Само саите ги правиха шивачи, терзии. Имаше няколко души терзии, които правиха, имаше от хубави платове. В бяло носиха млади момичета, такива, които искат да носят, да се момеят вече. За по-сериозните жени вече беше в черно, в зелено. Тия бяха преобладаващите цветове. И на празниците предимно се обличаха в саи, а иначе си носиха и рокли. И то модни, имаше шивачка, Пенка шивачката, която шиеше много хубаво. Баща й беше търговец на платове. Освен това, перална. Имаше в реката перална с корита, където жените отиваха и да си перат и обикновено черни, и килими, и други работи. Те беха много хубави. Много хубави бяха дивленките. Не случайно майстора е тук рисува, и то предимно са в носиите. Много богато ушити.
много майсторлък вложен с гайтани, с ширити, с кърпа, престилка. Тук отпред гръдник се казва, изработено, избродирано или от дантела направено, с деколте, закопчава се, пояс, отпред престилка с сърма, изтъкана и всичко на ръка правено от тек. От гара Земен до Дивля хората са се придвижвали с файтони. В Дивля е извършвана и търговия с жива стока, която е карана чак в Цариград за продаване. Каквото може да се помисли, всичко имаше. Всичко имаше. Магазините, за тях да не говоря, беха много и всичко се намираше в тях. Имаше занаяти всекакви, нямаше нещо, което да не се произвеждаше в Дивля. Много добре развито е било овощарството. Изнасяли с сини сливи, брани заедно с дръжките направо за Германия. След 1920 година един път в седмицата заседава подвижен съд, идващ от окръжният съд в Кюстендил. А от 1925 година в селото вече има участъкова здравна служба с лекар и зъболекар, акушерка и помощен персонал. До 1944 година е имало 35 махали, 31 улици, 2 кафенета и 14 кръчми. От всичко това можем да заключим, че още през 20-те години на 20 век Дивля е била като малко градче. Не случайно хората от околните населени места са я наричали Мали Стамбул на краището. Толкова богат на стока е бил пазарът там, че е успявал да задоволи всичките села от краището. Именно тук, в Дивля, експертите от Американската близкоизточна фондация в България, начело с Леонтий Фелдман и кметът на селото по това време Яни Танев, експериментират модела Образцово село, преди той да се превърне в национална програма за повдигане стандарта на живот в селото. Важно е да се отбележи, че още преди идването в селото на двете почти митологизирани в спомените на днешните дивляни фигури Яни Танев и Леонтий Фелдман, Дивля е едно сравнително проспериращо село. През 1937 година в над 100 села в 11 общини стартира програмата Образцово село, която до началото на 1944 година е в апогея си. На Американската близкоизточна фондация остава само да допълни, разшири и систематизира онова, което дивляни са били направили до пристигането й в това село. Много скоро, след инвестициите на фондацията, село Дивля се превръща в истинска емблема на образцовостта. Единствено за село Дивля Националната дирекция на пропагандата разпространява през 1943 година и специален кинопреглед. От съзнанието за голямата отговорност, която всички носим не само пред себе си, но и пред бъдещите поколения за съдбата на нашия народ, и нека се покажем достойни за великите исторически моменти, които днес преживяваме. Нека всички удвоим нашите усилия, нека всички бъдем готови да понасяме необходимите жертви, убедени, че само по такъв начин ние ще можем, под мъдрото ръководство на нашия върховен вожд, Него Величество Царе, да изградим на здрава и мощна обединена България. Да живее нашият върховен вожд, Него Величество цар Борис III, да живее България. Грижите на държавата за подобрение бита на селското население са намерили израз в образуването на така наречените образцови села. Едно от тези села е Дивля Радомирско. Тук са създадени със съдействието на държавата частни образцови стопанства с модерен кокошарник, пчеларник и други подобрения за живота в селския двор. Образцовите фурни дават на населението доброкачествен и вкусен хляб.
а хигиеничните кладенци бистра и студена вода. Грижите на държавата се простират най-вече в здравната просвета чрез санитарната участъкова служба. В селото е уредена добре обзаведена здравна съвещателна станция, където майките получават здравни съвети и здравна помощ от лекари и милосърдни сестри. Всички деца, които посещават редовно здравната съвещателна станция, са картотекирани, като по този начин се бди върху правилното развитие на бъдещия гражданин, опората на държавата. В здравната съвещателна станция има също така и добре обзаведен родилен дом. Килийното училище е дало началото на 3 светски училища. Първоначалното е открито през 1863 година. Прогимназиалното е открито на 3 етапа. Първи клас през 1892, втори клас през 1895 и трети клас през 1907 година. Прогимназията е втората в този край, след Радомирската. Като ученичка, когато бях тук, имахме по 2 паралелки в прогимназията. Можете си представи колко ученици са били. Помня, че бях 55-ти номер най-напред в 2 паралелки. След това ни разделяха на 2 паралелки А и Б. Дивленските ученици, които бяха една цела паралелка, а за прогимназията идваха от съседните села и там вече се формираше една нова паралелка, но и заедно най-напред, след това ни разделяха. Големият брой ученици налага разширяването на сградата на училището. С общински заем и помощ от фундацията през 1935 година при обявяването на село Дивля за образцово село започва строежа на допълнително земеделско училище, благодарение на което се подобрява поминъка на хората. Земеделското училище може да се посещава от всеки, който желае. В него се предлага курс по бобарство, пчеларство, овощарство, консервно дело, облагородяване на дръвчета и други. Всичко това довежда и до създаването на земеделската кредитна кооперация под името Дивна и Дивлянската популярна банка. Фундацията спонсорира още курсове за неграмотни, курсове за възрастни. Създава и клон на Съюза за закрила на децата в България и чрез него изгражда и поддържа лятно детско игрище и дневен детски дом. Някои от децата ходеха на детска градина. И аз много имах желание да отидем, не за друго, но когато минавах по трапезарията, много хубаво ме ришеше на яденето, което се готвеше там. Но, понеже имаме много работа в къщи и нашите родители, моите родители не ме пуснаха да отидем на детската градина. В период от 5-6 години Дивля е в апогея на славата си, като образцово село и обект на специално обществено внимание. Управата на селото и жителите му го превръщат в образцов оазис, в чийто пример да се вгледат и кметовете на другите села в страната. Тук по това време кипи богат културен и духовен живот. Но в Дивля имаше читалище, което организираше и си имаше хора, които подготвяха театрални постановки. Ама с отлични изпълнителни артисти, направо самодейност, но на много високо ниво. Майка ми като
се изявяваше като артистка, баща ми като режисьор. И всяка събота в Дивля имаше вечеринки и се изнасяха спектакли. И след това вече веселата част, танцова забава до зори. Това е всяка събота. Там са запознанствата, там са сватосванията. И това беше задължително за Коледа, за Великден, за Илинден, за Кирил и Методи. Кирил и Методи също един много голям празник в Дивля беше. Всички градове и села на царството се честват с голяма тържественост празника на светите солунски братя Кирил и Методи. В образцовото село Дивля, Радомирско, шествието към селския площад. Благодарствен молебен за телото на светите равноапостоли. Кирил и Методи дариха славянството с писменост и с това изтръгнаха от невежество и тама милиони наши сънародници. Винаги празненството за славянските просветители завършва с кръстни хора и народно веселие. Съществувал е голям медиен интерес към проекта на Американската близкоизточна фондация. Нееднократно в Дивля са правени кинопрегледи, с които да се популяризира експеримента, и са писани множество журналистически статии. В село Дивля, Радомирско, е уредено летовище за малки българчета, дошли от Беломорието. Децата получават униформата на летовището, чиста бяла блузка и черни гащери. Всяка сутрин се прави утринна молитва и се отдава почит към родното знаме. Пред гости, дошли от селото, малките летовници показват това, което са научили в летовището. Най-добре са научени хубавите български хора. Обедът е изобилен. Всеко дете яде колкото желае. Летуването е завършено. Децата на Беломорска Тракия са изпратени с радост към родните им места. Непосредствено след 9 септември 1944 година програмата Образцово село спира съществуването си поради преустановяване на инвестициите. Дивля е едно от красивите кътчета на родината ни, в които е рисувал големият и по душа, и по талант художник Владимир Димитров Майстора. Знам го, той с една голема... Аз съм бил малък тогава, но като минава по пътя съм го виждал. С една дълга дреха като на поп, като на свещеник, и голема брада. И моята стрика го среща тук на черквата и вика: "Я, дедо Боже!"
И се уплашила, записала се. А не бой се, рекла, не бой се. Аз съм еди си кой. Тя ми разправяше това. Уплашила се, като го видял с тази дълга брада, с тази, тако и тръгнал нагоре да рисува момата горе. Той е бил тук, сега аз от него впечатления нямам, защото по-малък съм бил, но идваше тук в Дивля и се застояваше най-дълго време, защото може би най-красиви жени имаше тук в Дивля. Владимир Димитров, майстора, тръгва за Дивля през пролета на 1925 година по покана на приятеля си дивлянина Стоине Цветков, с когото служили заедно в 13-ти рилски полк. Запленен от природата, красивите моми и работливото дивлянско население, майстора 12 години претворява красотата им на бялото платно. Краеведът Иван Тасев е провел много интервюта с хора, познавали майстора. Между тях са Анка Митева, в която майстора е бил на квартира, Слава Виденова, рисувана за картината Жетварка, Кирил Илиев, в спомени за майстора, Киреш Ивача, Крум Илиев, Драга Котева-Божурина. Един бисер пътан в пазите на краищите възвишения, село сраснало се с природата, потънало в цвят и благоухания. Сега трудно може да се каже, кое най-силно е привлекло вниманието на майстора и го е заставило да се откъсне от приказните чишковски градини, за да се увлече така страстно за един доста дълъг период тук. Във всеки случай не е търсил някакъв разкош или развлечения. Отсядалият при Стоине Цветков, познати от фронта, спали в една малка стаичка върху дървено креватче. Ползвал е масичка, стол и стомна, а от личните му вещи е останала кожена канта. Тук майстора рисува и хазайката си, 90-годишната баба Митра, картината Старост. Кротък човек, тих човек, много малко разговаря. Много малко. Ако някой го закачи, не го пита, тогава разговаря. Иначе не разговаря. Не разговаря иначе. Сред дивлянските модели на майстора са Стоине Цветков, приятел на майстора от войните, Стойна Зарева Цветкова, братовото дете на Стоине Цветков, и нейната дъщеря Стевка позирали за картината «Майка и дете». Баба Митра, майка на Стоине, позирала за картината «Старост», която е първият модел от селото. Слава Аначкова Виденова позирала усърдно до прималяване за картината «Жатварка». Сестри Миланка и Маца Трайкови позирали за картините «Селски девойки», композиция. Участват и в картината «Селски моми», «Петте от Дивля». Лазо Божурин, модел на майстора за картината «Селянин». Драга Котева-Божурина, внучка на Лазар Божурин, една от 5 моми с най-съвременна хубост. Когато е рисувана, е била на 17 години. За съжаление, през 2013 година, на 91 годишна възраст, тя ни напуска от този свят. По случай 100 годишнината от рождението на майстора, читалище Надежда организира музейна сбирка, на която министъра на просветата връчва на читалището втори орден Свети Кирил и Методий. Първият орден читалището получава през 1980 година по случай 75 годишният си юбилей.
През октомври 2002 година Драга Котева-Божурина, водена от Георги Андреевски, кмет на селото тогава, съпругата му Бойка Андреевска от рода Божурини, Иван Тасев и двете деца Гергана и Цветелина посещават галерията на Шипка 6 в град София за юбилейната изложба 120 години на Владимир Димитров Майстора. Облечените в народни носии деца поднасят както на президента Георги Първанов, така и на останалите гости на събитието вкусни, сочни ябълки от село Дивля. Смятам, ще се съгласите с мен, че тук в тази зала ние като че ли най-добре осъзнаваме своето безсилие да предадем със словесно описание магическото въздействие на картините, на цялото. Президент, Аз застанах и той погледа местността вече. Ето тук, че гледаше крушата, дърво круша имаше в двора. И аз само погледнах и той ме рисува. Коя година беше това? Това е било 30-та година, било 30-та година. И сега, какво си мислите? Какво си спомняте за тия часове? Какво ме е рисувал? Още утре ден съм забравила. Не ми е било интересно нещо да века, че ме рисува. А сега вълнуващо ли е да сте тук? Вълнувате ли се сега, че сте тук? Вълнуваме се малко. Село Дивля предоставяло на майстора възможността да подбира модели и от другите села в околността, тъй като тук идвали много хора на пазар и търговия. Мома от Калотинци е картина направена в Дивля. Момата е рисувана пред къщата на войчо си Стойчо Дуров. Петра, рисувана за картината селска девойка и момиче сред круши. Да, майстор е личност, която е допринесла твърде много за известността на Дивля. Толкова много жени не само жени и мъже рисували. Моделите му са от тук. Едни от най-хубавите му модели от Дивля са, мисля. От село Дивля е и дивлянската мома Евдокия Тасева, поставена на банкнотата от 500 лева, заедно с цар Борис III. Лазаров ден също е един много голям почитан празник в село Дивля. Дивляни с особен трепет са очаквали нощта на 13 срещу 14 януари, когато всеки, облечен със своя сурвакарски лик, тръгва със сурвакарската група да обикаля домовете. Групата, предимно от млади хора, наследява сурвакарските състави, съществували в Дивля още от края на турското робство, а традициите в селото са от незапомнени времена. Дивлянските ликове са получавали неведнъж високи оценки и международни признания. Един от тези ликове, наречен Сурвакар от Дивля, се съхранява в световно известният музей на маските в град Бенш, Белгия. Той е оценен като една от най-хубавите карнавални маски в света. Групата е участвала в различни фестивали и кукерски прегледи в страната и най-вече в Международния фестивал в град Перник, откъдето има редица награди и отличия. Активна, просветна и художествено-творческа дейност развива създаденото през 1898 година от Михаил Станков читалище Надежда.
Най-дългогодишен председател на читалището е Крум Илиев. Днес неговото дело продължава Бойка Божурина Андреевска. През годините читалище Надежда е награждавано многократно. Читалището може да се похвали с 2 ордена Свети Кирил и Методий втора степен, както и много други отличия. Духовен наставник на село Дивля е отец Митко, баща на Тинка Димитрова, безследно изчезнал след 9 септември 1944 година. Икономическият възход на село Дивля продължава до 1947 година, когато е извършена национализацията на всички тези икономически структури, съществуващи в селото. Национализирани са мелници, дараци, всякакъв вид работилници. Занаятите влизат в една обща структура – трудово-производствена кооперация. ТПК село Дивля. По спомени на Геврази Стоилов, през пролета на 1956 година са образувани ТКЗС-та в Земен, Жаблено, Пещера и Дивля. Новите управници на ТКЗС-то изкореняват всички ябълкови и сливови овощни градини. С председател Евтим Милачков-Таков. Той създаде колектив, почнаха да правят кравеферми, най-напред направиха воловарник, след това направиха кравеферма. Почнаха да правят вече овчарници, направиха много овчарници. По-късно той напусна и на негово место застана Виден Миланов Лазов. Той активно се включи в строителството на всички овчарници, на всички краварници. Той създаде така много колективност между звената. 79, 80 и 81 бех домакин на това ТКЗ. Имаше 7 овчарника. Във всеки един от тия овчарници имаше по 200-210 овце. Имаше телеугоително депо и депо за угояване на агнета. Значи 80-та година имаше 365 агнета. Ние сме правили добив по 400 и няколко килограма пшеница по нашите блокове тук. Хората все още си живееха тук. Поминък имаше за хората, за всеки един човек, който искаше да се труди и имаше работа. Работеха, създадаха звената. Първоначално нямаше тракторен парк, имахме воловарник, който, т.е. тия волове поораха почти всичките ниви в рамките на ТКЗС-то. Дойде 10 ноември. 10 ноември, тогава вече всичко се разпадна и край вече до тук. Това, което беше заставено 45 години, се разкрадна и не остана. Всичко разкраднаха се овчарници, телчарници, всичко. Аз често обичам да казвам, че родих се в малко село и не го напуснах, за да не остане още по-малко. Живота на село никога не е бил лесен. Потребителната кооперация в Дивля обслужва 5 населени места. Тя се развива в няколко насоки. Търговия на дребно. Имаше магазини, смесени магазини в 5 съставни села на кооперацията. Имаше ресторант и светкарница в центъра на Дивля. Хлебопроизводство. Имаше фурна, която работеше на 2 смени. Друг отрасъл на кооперацията беше рекиизверяването. Кооперацията имаше казани, които се събираха минимални такси и хората си веряха плодовете. Вследствие на демографския срив започна да намаляват хората. Първо закрихме фурната, след това магазините, обектите по села. В момента разполагаме с един магазин хранителни стоки в центъра на Дивля и до там цялата дейност на кооперацията. Работим 21 година в дърводелския цех, ТПК. ТПК към Земен, град Земен. Бехме ние, клон Дивля. Бригадите ми беха 2,
дърводелския цех, една бобинажен имах от 15 жени. Правеха се такива бобини за спойници, които много се търсеха. Дърводелския цех и двете бригади на смени беха от по 3-14 човека. Имах си добър механик, който много разбираше, много умееше, всичко водеше, работата ни вървеше. А механика Славчо Миланов Шуманкин е това, който се диреше навсекъде. Ние сме работили за Ворошилов, за Крак, Раперник, електрик, всичко гледаше на нас да даде заявки. Така се поминваше. След това вече мене ме махнаха, след една година и цеховете развалиха и... След 10 ноември 1989 година промишлената дейност в село Дивля е напълно унищожена. Разграбени са както дърводелски цех, така и държавното земеделско стопанство и ТКЗС-то. Масово са разграбени още сграден фонд, животни и машинно-тракторна станция. Тази история, създавана година след година и градена от неуморните ръце на трудолюбивите хора тук, днес мълчи, заедно с тишината във всяка втора празна къща. Заедно с надеждата на малкото останали хора в селото за някогашния шумен и весел живот. Ами хубав спомен имам от, така да се каже, от младежките ми години, когато работеше младежкия клуб. Тогава ваканциите, много деца се събирахме, не само от селото, и други, които в Перник живееха, си идваха при бабите и дядовците. И така ваканциите просто беше много весело. Здравей, как се казваш? Елеонора Кочебашева Калопчиева. На 4. Кой е твоя дядо? Дядо Гоша. А баба ти? Баба Бойка. Ти обичаш ли ги? Да. Защо ги обичаш? Защото са добри. Развиваше се най-различни дейности, културни дейности, една от тях и спортната дейност. Направихме футболен отбор, моето поколение доста време така се държа в окръжните групи. Имаше тогава пари, сега вече тази дейност е приключила. Малко по-късно Миладински и други негови връстници се включват активно и в друг спорт – лова. Ловната страст се предава от дядо на баща и син и така и до днес. През 2013 година селото чества 110 години от създаването на ловната дружина в Дивля. Значи, тя е създадена в началото на миналия век от 4-5 човека ентусиасти и през всичките тези години издавахме една книжка, са били активни ловци, живи и починали около 185 човека. Това е едно от разнообразията тук на селото, като настъпи ловния сезон и се оживява селото, защото събота и неделя присъстват поне в общи линии около 50 човека. Млади и така има живец в селото, и магазини, и кафе, и създава се разнообразие. И тък му си мислим, че няма какво повече да видим и чуем за това отдалечено от големия град място, не случайно наречено краище. Разбираме, че не е така. В селото, в което не са се раждали деца от 20 години, се спираме пред не един и два реставрирани или новосъздадени културни паметника, и то точно през същите тези 20 години. И ако не са книгите на родените в Дивля, краеведът Иван Тасев с Един кът от краището, Майсторът в Дивля, Бисерът на краището. Старият фотоалбум, посветен на учителя Владимир Янев и Юлия Тодорова, от дъщерите им Здравка и Милка Яневи. Книгите на Кирил Евтимов Илиев за родът Петрини в село Дивля и Ловна дружина село Дивля. Писателят Константин Еленков с Книга за майстора.
книгата "Образцово село" на Милена Ангелова, както и многото заснети през годините видеоматериали на оператора Георги Милачков. Откъде ние, днешното поколение, които носим информацията на гайките на панталоните в предметът наречен флашка, ще знаем и ще сме чували за Дивля. Всички тези хора са се постарали да съхранят историята си, а Георги Андреевски иска да продължи историята на Дивля и вече повече от 20 години прави това, като я създава. Всяка година на 3 март в село Дивля се организира честване по случай освобождението на България от турско робство. Има много бележити дати в историята на България. Аспарух обявява тази земя за българска. На 20 април се обявява априлското въстание. 24 май е празника на българската просвета и култура и на славянската азбука. 3 март е денят, в който се обявява българската държава. Наследници на Ботев и Левски, на Стефан Караджа и Парайот Хитов, на Хаджи Димитър ще повторят думите на поета: и днес još Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен шуми и препраща славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Всяка година на 2 август дивляни отбелязва деня на свети пророк Илия. Това е техният събор на селото. Това са хората, които са причина да се осъществи Курбан чорбата. Казаните са вече празни, защото всичко е раздадено. Народът е доволен, яде и пие и се весели. И добре, че е този празник да се събереме, да се видиме. Защото вече не се познаваме. А това е на капитан Минков сина, нали? През 1996 година, като общински съветник в община Земен, Георги Андреевски заедно с Васил Куковичарски и Шонгата построяват нова камбанария и отремонтират църковната обител на свети пророк Илия. През периода 1999-2003 година, като кмет на Дивля, Андреевски телефонира селото, канализира част от прииждащите води към центъра, разширява гробишния парк, осигурява мачтов трафопост за махалите от краището. През 2001 година по негова инициатива са построени 3 чешми. Знаете ли, преди да срежа лентата, искам да благодаря на всички, които са дали по нещо, за да се реализира тази идея. И най-вече искам да благодаря на господин Андреевски. За това, че когато миналата година ме покани на вашия празник на 24 май в Дивля, тогава постави въпроса, че трябва да бъде направена тази чешма. И наистина, както си говорихме с него по пътя насам, ние успяхме да хванеме последния влак, даже последния вагон, докато бях в Министерството, и тази чешма да бъде реализирана. Щом в края на август има вода, сигурно ще има и през другите лета. Тя няма да пресъхва, да, и ще се радват хората наистина на една прохлада. И минерален характер. И ще се докажем, няма нищо, нека да е колкото по-хубаво, толкова по-добре. Вие да си резнете и вие една лентичка. Дайте Недо Яне да отрежа една лентичка. Дедо Яне, отрежи ти една лентичка. Което го издигна да е
Така, точно. Заповедай. Така. Браво, дедо Яне. Днес сме тук, за да откриеме и чешмата в центъра на село Дивля. С голямо умиление, с голяма радост пристъпваме вече за трети път към откриване на нещо, което е най-нужно на човека. Водата. Светената водичка, която отец Димитри ви даде на 3 пъти възможност да откриеме тези чешми. Още един път искам да благодаря на господин Димитър Чукарски, заместник председател на постоянното присъствие на БЗНС, за това, че ни удостои с внимание и за това, че ни помогна при построяването на 2 от чешмите. Има думата господин Сотиров да каже и няколко думи, като благословие към вас. На дивляни, на хората, от Янкова махала, на цялата община Земен, пожелавам много здраве. Пожелавам все така да бъдат гостоприемни, за да можем ние да идваме по-често при тях, а когато е нужно и те да дойдат при нас. Благодаря на господин Чукарски, че ни уважи, помогна при построяването на 2 чешми в село Дивля, на още няколко чешми в община Земен. А пък ние със собствен труд и със собствени сили откриваме днеска тази чешма в махала Янкова. Нека да ви е честита! Отново, по инициатива на Георги Андреевски, е открита паметна плоча на Яни Танев и Михаил Савов, убити след 9 септември 1944 година. Бог наш всегда ни присмилай ти веков, амин. Отче наш иже си на небес. През 2002 година инициативният кмет реализира и нещо, което сякаш е задължение на дивляни. Открива бюст-паметник на обичаният от всички в селото художник Владимир Димитров Майстора. Дами и господа, откриваме този паметник с тайната надежда Дивля да си върне нещо от старата слава, да стане отново онова дивно райско кътче, което някога привлече с красивите си моми и хубостите си Майстора. Така както Колумб откри Америка за света, така художникът открива за нас това хитно българско село. И като му благодарим за това, ние добавяме, както в благодарствена молитва, и не ни оставяй пониние и печал. Дай ни сили и воля да върнем живота такъв, какъвто някога е живял, кипял тук. Амин. Дами и господа, на сцената са още Лиля Драга Котева, която е била модел на Майстора. От другата страна, Леня Дока, както виждате отзад се банкнотата от 500 лева, на която е била през 1942 година. Това е жената, снимана, увековечена. Това са дивлянки. И сега дивлянки могат да привлекат света на нацията за просперитета на селото. Виждате, че за този ден ни уважиха председателя на Комисията по култура към Народното събрание Стефан Данилов. Госпожа Анастасия Мозер, народен представител в Народното събрание и главен секретар
на ПЗНС. Господин Явор Милушев, народен представител от НДСВ в Народното събрание, който дари този паметник. Господин Димитър Колев, областен управител. Тук е някъде и професор Величко Миников, от чието ръце беше изваян паметника. Ето го. Моля. И тук е също шефа на фирма Универстрой, Васил Стоянов, който сътвори на дело това, което виждате. Господин Васил Стоилков Стоянов, или в Дивля Поповичарски, вгради себе си, както в черквата, така и в този райски кът за Дивля. Аз му благодаря пред цялото село за това, което той отдаде в своя живот за Дивля. И аз съм особено щастлив, че присъствам днеска на един наистина празник, тъй като, за съжаление, великите творци на България, между които и майстора, те съществуват някъде в музеите, някъде в картините галерии, някъде в историите на културата и по-малко в съзнанието и в сърцата ни. Това, че свидетели на откриването на паметника на един голям българин, на един творец, който обичаше България, и само тази обич можеше да роди тези образи, които ние знаем, на които се радваме, защото в неговото творчество личи обичта му към българския селянин. Вие знаете неговата картина на този атлас, понесъл този сноп на главата си, вдигнал го високо, на тези хубави български селенки, на хубавите български плодове, на хубавата българска природа. И знаейки откъде е той, това е и обяснимо, защото като погледнем наоколо, виждаме това, което е било вдъхновението на този голям български творец. И точно тази обич, която той ни завеща, нека да е култивирана в сърцата си и нека тя да бъде нещо, което да се обединим. Господин Николай Слатински, съветник по националната сигурност на президента на Република България Георги Първанов, да прочете приветствено слово от президента на България. До господин Георги Андреевски, кметски наместник село Дивля, община Земен. Уважаеми господин Андреевски, най-сърдечно благодаря за вашата любезна покана за откриването на бюст паметник на Владимир Димитров майстора. Искрено съжалявам, че ангажиментите в програмата ми като президент на Република България не ми позволяват да присъствам на тази тържествена изява, свързвана с честванията на 120 годишнина на художника. Скъпи земляци и жители на село Дивля, уважаеми гости и почитатели на творчеството на Владимир Димитров майстор. Известно е, че един от най-големите, най-българските художници през значителен период от време живя и твори в село Дивля. Неговият неповторим талант пресъздаде част от красотите на това кътче на нашата родина. Неговата колоритна четка удохотвори върху платното ликовете на много от вашите трудолюбиви съселяни, увековечи хубостта на българката от този край. Вярно е, че точно преди една година на една среща с много от вас и с кмета на Дивля казах, че тук ще има паметник на майстора. И днес, точно една година след това, този паметник ще бъде открит. Безспорно много благодаря на архитекта Стоянов, на големия майстор скулптора Величко Миников, благодаря и за помощта на господин Пламен Бонев и най-вече за тази любов ваша и огромния ентусиазъм на господин кмета Андреевски, който на 25 ноември ми написа писмо с молба
да не забравя своето обещание и да направя всичко възможно Дивля да има паметник на майстора. Това са пожеланията за много радост, много щастие, много здраве и слънце на министър-председателя на България, господин Симеон Сакскобургготски, който е зает и нямаше възможност да дойде, но се обади по телефона лично на господин Андреевски. Бъдете честити и да е вечна славата на майстора. Браво, Величко! Георги Андреевски именува улиците в селото и площад Съединение, изгражда нова сцена на площада, надписва имената на загиналите по време на Втората световна война. През 2008 година по негова идея чак от Велико Търново е доставено оръдие и монтирано до паметника на загиналите по време на войните, с което може би дивляни напомнят, че са потомци на търновските боляри. Мястото привлича и с издигнат 10-метров пилон през 2013 година с поставена в края му фигурата на Исус Христос по време на разпятието и надпис, който гласи: „Нека над Дивля да вали Божията благословия“. През 2010 година, отново по идея на Георги Андреевски, в село Дивля е изграден параклисът на Свети Иван Рилски, чудотворец. Сега обаче са възмутени от перспективата да станат първото село след освобождението от османско владичество, което е съборило християнски параклис. Пак се събрахме и то за добро. 2001 година открихме чешмата с беседката и тогава лентата пререза господин Димитър Чукарски като началник кабинет на министъра на земеделието, сега като депутат от Народното събрание вече, израсъл като държавник. Ето тук има по една ножица, Славчо, господин Чукарски, господин Сотиров и ти, ела да заотрежеш ти на времето да реза ножицата с господин Чукарски. Ти ще отрежем по едно пъче, да си жив и здрав дядо. А ти няма ли да си вземеш? Ето ти да имена. Айде, е стаче. Ма по-навътре, отвори е повече. Айде, по-навътре. Браво! На моите плещи лежи отговорността за законността на този параклис. Защото от Националния строителен надзор е обявено, че параклисът е незаконен. Аз твърда, че е законен и започваме да спориме, можем да стигнем и до дела. Но сякаш всичко съградено до тук не успокоява трепетната душа на Андреевски. В село Дивля предстоят да бъдат изградени два изключително уникални по своя характер паметника. През 2011 година той решава да направят паметник дърворезба на светите братя Кирил и Методий, изографисан върху 150 годишен разклонен орех. Но днешния ден си е празник на двамата братя от фактически от 1853 година, мисля, че беше. Сега, да не продължаваме много словата, давам думата на читалищния секретар Добренка Асенова да прочете слово за свети Кирил и Методий. Къде е Добринка? Побеждава не само църквата, но и държавата, която в дипломатическите си отношения си служила с гръцки език.
се помолим и да си пожелаем повече дух. Ето как екип на Българската национална телевизия отразява събитието. Минавате през едно такова българско село и не видите друго освен възрастните хора, пивницата и кметството, значи всичко е нормално. В Дивле обаче нещата са малко по-иначе, защото си имат Георги, не светията, но и този е достоен да бъде. Гошко направи много работи. Чешми, параки, ситуация, момати. Георги Андреевски някога е бил кмет. Съдейки по делата му, такъв си е останал поне по дух. Затова и съселените му все още му викат кмета. Негова е идеята Дивле да има пластика на братята Кирил и Методий. Преди няколко месеца старият вековен орех в центъра на селото започнал да съхне, а Георги не можел да позволи Дивле да бъде загрозена. Започнах да търся човека, скулптора, дърворезбара, човека, който да може да претвори това нещо, това дърво, което беше един грозен орех, в една чудесна скулптура. Случайно през познати намира младия дърворезбар Боян. Само изчакват зимата да мине и момчето се залавя за работа. От сутрин до вечер за 10 дни на това място той извайва двете скулптури. Но и неговата работа не била лесна. През цялото време търсил благосклонността на доброто време и на съселените. Те идваха от различните махали съселените тук и всеки даваше идеи, препоръки. Ама защо сега не сложите оролите да светят? Не може ли това дърво е малко изкривено? Една баба, например, да й каза, той Методията каза, станала малко накриво. Към баба, той ти не си много права, ама той Методия какво да му направим? Не може да изправиме това дърво, то така си е расло. Странно е съвпадението, как орехът, който символизира мъдростта и дълголетието, вече ще напомня за делото на светите братя, а отскоро и за това на Георги. Ти си бил кмета, ма отдавна. Защо го правиш? Сега не си кмет. Защо го правиш? Вижте какво. Човек, длъжността не прави човека. Човека прави длъжността. Важно било да се запази духа, казва Георги. Но може ли той да вирее на място, където младите вече ги няма? След закриването на училищата всичко тръгва назад. В Дивля сега живеят едва 150 души. Георги обаче все напред гледа. Не му липсват нито идеи, нито хъс. Добре, че все пак вкъщи ме и търпят, защото не е лесно. Съпругата ми непрекъснато се занимава с моите идеи. Може би ако и другите места си имаха по един Георги, днес те щяха да си имат и своите Кирил и Методий, да бурят духа им и да бдят над тях. През 2013 година на Георги Андреевски му се присънява, че трябва да се изгради паметник на павьорите в село Дивля. Паметник, който също сякаш е задължение на хората тук, защото павьорите и павьорската школа в България е тръгнала именно от село Дивля. Това е паметник, който сигурни сме никъде на друго място по света няма. Събитието отново е отразено по националните медии. В земенското село Дивля откриха необичаен паметник на павьорите. Още през 30-те години на миналия век мъжете в Дивля се прочули като големи майстори в поставянето на паваж. Усвоили и тънкостите на трудния занаят, те не само построили пътища в цяла България, но и започнали да учат по-младите как се слагат павета в специалната школа на генерал Винаров. Някога селото наброявало над 5000 души, имало е 2 училища, 2 банки и съдилище. Днес по павираните му улици преминават едва около 180 местни жители. Това е село Дивля с 3 паметника. На светите брати Кирил и Методий, на Владимир Димитров майстора, който живял и рисувал в селото в продължение на 12 години, и на павьорите, които тръгват от тук, за да съградят пътища в цяла България. Като дар за добрата си работа, майсторите от Дивля получили гранит и с доброволен труд павирали улиците в селото. Днес най-възрастният от тях е на 92 години. Има 65 години трудов стаж и още пази тайните на занаята. Сме на колена, кресалите сме го правили стабилно, а не да го минеме така. Този занаят са го научили най-напред от махала Преслоп, от Дивля. Най-напред са работили унгарци и те са били участници там, общи работници, ама са привикнали и после едни по едни цялото село станаме павиори. Само паваш съм работил, друго не съм, 45 години трудов стаж. Княжевското шосе е правено от 35-та година. Гледа колко години кара това паваш. Паметникът на павьорите в Дивля е изграден с доброволните усилия на хора от селото.
Паважът пред него наредили най-младите в този занаят, които наскоро поставили новите павета пред парламента, така, както са ги учили бащи и дядовци. Това са павьори, които са редили цяла България. Ама цяла България и специално школа. Генерал Винаров на времето създава учебен център, които дивляни са били преподаватели, 3-4 човека, при младите войници, като влезат в трудова повинност, да учат паваш. И така стотици километри павирани улици излезли под ръцете на дивленските майстори. Затова около паметника, а после в двора на църквата, се събраха ветераните, техните деца, внуци и правнуци, за да почетат труда на онези скромни, вече беловласи момчета, изминали на колене цяла България, за да оставят след себе си пътища, по които да крачим и днес. Последното дело беше паметната плоча на Васил Левски. Там имам един много близък дърворезбар, скулптор Боян Александров, който изработи и Кирил и Методий, и барелефа на Васил Левски. Изобщо, да ви кажа, срещам така съпричастност от хора, които дори не са от Дивля, само като чуят за какво става въпрос и тръгват с мен. Поред местните хора, най-ярките фигури от миналото са кметовете Яни Танев и Зиновий Владимиров. Представям ви кметовете на село Дивля от началото на 20 век, 1901 година, до началото на 21 век, 2015 година. Общо кметовете, които са били в Дивля, са над 40 човека. Обаче снимките, които успях да събера в този период от време, са на Димитър Славков. Ето Димитър Славков, който е бил кмет от 15 до 18 година. Това е снимката на Ненко Зарев Илиев, кмет от 32 до 34 година на Дивля. Това е снимката на Раден Команов Шивачев, последният кмет преди 9 септември 1944 година, преди преврата. Това е снимката на Михаил Стойчев Войнов, представител на БЗНС. Зиновий Владимиров Георгиев, един от най-дългогодишните кметове, който е създал на площада, новия площад на Дивля. С кметство, читалище, поща и сграда на селфопа. Никола Ненков, кмет, най-дългогодишният кмет, 22 години кмет на Дивля. Това е Сашо Зиновиев, кмет 2 мандата на Дивля. Това е Георги Андреевски, кмет на Дивля 99-2003 година. Никола Шунков, кмет 1 мандат след... Това е последният кмет 2 мандата, Мариана Милкова. Най-напред да кажа, че за Дивля най-много са направили кметовете, които не са били дивляни. Просто от други места са дошли. Да започнем с Яни Танев, с дедо Раденко, защото аз ги помня тия неща. И да свършим с Андреевски. Не е кмет, вече от 10 години, но каквото може прави за селото. И чест му прави. Направи доста неща човек. Направи доста неща тук, в отношение на паметниците, на устрои нещата тук и съдейства тук и за черквата и заедно с Миладински, и това е техна инициатива. Бай Гошо Андреевски, млад по дух и отворен за всяка една инициатива. Каквото се предложи, подема го с хъс, помага. В основата много е важно да има един такъв човек, да организира, за да може другите да тръгнат след него. Една от инициативите, които в момента хората подемат, е честването на 150 годишнината от построяването на черквата Свети пророк Илия, където се извършва голям ремонт с участието на много хора от селото, всеки според възможностите си. Едни със средства, други с труд.
така ще завършим за сега историята и от миналата, и настоящата на село Дивля, бисерът на краището. Селото, което се отличава от останалите населени места в цяла днешна България. И нека бъдат за пример дивляни на всички нас, защото те са европейци още от първата половина на 20 век, а днес, век по-късно, ако не изглеждат такива, то поне се стремят да съхранят и продължат делото си на истински българи, защото повечето села и градове в България са европейци само на книга.